Виж сега какво можем ние тук на стената. Гледай сега внимателно. Искаш да повторим ли? А сега едно парче от моите приятели пътпадъците. Happy birthday to you, happy birthday to you. Благодаря за комплимента. Поздрав за менеджер свежест. Донат, пица, thank you. Джинко е пани. Дъга, хубав ден. Елиана, колкото и да е странно, веднъж намерих плавници в Lidl. И си ги купих, за да мога да съм по-бърз във водата. Знаеш, още съм стигнал. Нашите специални фенове имат нужда от специално отношение. Честит рожден ден! Разбира се, това е елементарно. Значи, това въпрос не ми дали толкова много пъти. Не, отговаря има други заместни начин. Какво ще си купа от Lidl ли, Габи? Ще си купа целия Lidl. Нещо умно да кажеш и ти днеска. Браво! Браво! Ево, брат. Супер си. Разбра ли ме какво ти казвам? Ако не, да повторим. Това не става, нали? Мисъл на рамката. Това не е цветенце. Lidl яхта here, Lidl яхта there. И така, аз съм последния гост по случай третия рожден на Lidl. Рожден на Lidl. Много се извинявам, Маргарита. Защото нямам багажник. Сърце, аз ми казах, че не мога. Втори път майка и баща. Идеално имаме го. Айде, че имам още една работа.